Ще изпиш ли едно кафе с него? Какво направи? Какво толкова? Ако момичето чака ти да направиш първата крачка, ще си умра от ставата. Ей, да, Кел! Живни малко! Добре, ще пия кафе. Вече съм клиент. Хубаво е, че те има. Ти гониш. О, Бремър! Жив и здрав. По-добре жив. Че много здрав си отидох. Хубавото е, че с теб може да се мълчи на всякакви теми. Ето, например, сега ако ти кажа, хайде да си помълчим за Луната. И ти си окей на тая тема. Мълчиш си, все едно цял живот за Луната си мълчал. Виж, друго ще, ако ти предложа да си поговорим за нещо. Ето, че каза цяла буква. Ти за какво си мислиш? Гледала ли си Соленото езеро? Не. Там имаше един, който не знаеше кой е Кенеди. И приятелят му грабне му се присмя. Каза му кой е Кенеди и каква е цялата история. А тебе какво те впечатли? Не ме впечатли. Просто се чудех дали си гледала филм. Сладък си. А кой е Кенеди? Даже реално погледнато това е, ако не е единствената държава с най-много жертви причинени от тези, които управляват, то едно от малкото такива. Всъщност парадоксът е, че не е като... Вярваш ли в любовта? Имаме презерватив. Не е ли малко късно? Ти гониш. Ти гониш. Ти гониш. Мамо, защо бата има спин, пък аз нямам? Стига глупости, Боби. Мамо! Аз кога ще порасна за спин? Престани, Боби, казах ти. Искам спин! Искам спин! Искам спин! Искам спин! Искам спин! Ти гониш. Ти гониш. Ти гониш. Щеше да е много хубаво, ако хората знаеха какво ще им се случи преди да направят своя избор. Ама не е така. Много ми се иска да ви разкажа колко нелепо съм изглеждала на бала си с криле. Но че въпреки това съм била много щастлива. Искам да ви разкажа и куп други неща за ангелите, обаче нямам време.
Хайде! Баси, як е телевизор? Имам време само за едно. Ти гониш. А кучката иска да я опънеш, ти гониш, но може да се спънеш. Може да се спънеш, брато, много зле. Да си щупиш не главата, не краката, не двете ръце. От вървежен пич в дискотеката, малък е пътя до клиент на аптеката. Бармана стои и гледа се ира. Пиянката, че го пази Господ, не разбира. А кучките нямат брой, сядат и стават на хоризонта постоянно. Нови се задават, ти гониш. Лесна игра за деца и много опасна, когато за големи е тя, които мислят само за своето его. Какво ти пука? Хем няма да се жениш за него. Кучко!